Нашето стопанство е доста разнородно. Семейно се занимаваме вече от 90-та година, значи близо 31 години с земеделие, където съм потомствен земеделец. Родителите ми започнали и от някъде от преди 10-12 години оставиха стопанството и производството, нали, на мен и моето семейство. Стопанството, както казах, ни е доста разнородно. То е порядъка 1500 декара с близо 15-16 култури всяка година. И имаме зърнено-житни, имаме трайно съждение, имаме зеленчуци и биологично производство също време вътре в това стопанство. Имаме около 320 декара биологично. Културите, които отглеждаме, твърда пшеница, ичмик, лимец, биологичен лимеца, сини слива са трайните насъждения, кайсия имам, които още са млади дървета, които още не са плододаващи, орехи, всички тези градини са направени, имам малко бадеми, десертно грозди, които са, всички тези градини са ми направили без един лев държавно подпомагане или някаква програма, с наши собствени средства и усилия. Зеленчуци, преди сме гледали пипер, патладжан, домати, но при липсата на вода и за проблема с напояването в България, нали, постепенно отпадат. Диня също сме гледали доста, от 70-80 декара биологична, но намалихме до 10-12-15 декара, защото реализацията е трудна. Сеем лук, чесън, които са такива по-малко претенциозни за вода. Едно производство дори трябва да бъде максимум 10-15 дена да приключиш каквато била производствена работа за прибиране, нали, 10-15 дена те са оптималните. Ако вземеш едно производство да го правиш 2 месеца да прибираш даден вид продукция, тогава влизаш на загуба. Затова имаме доста разнородно. И имаме, така казваме, и люцерна, нали, памука го вкарахме преди 6 години, може би, в нашето производство. Тая година само единствено нямаме памук, тъй като агрометеорологичните условия пролетта много ни позволиха и надострашава да заложим, тъй като беше сушата доста сериозна, около май месец, април, май при нас не беше паднал дъжд, беше земята с големи пукнатини и решихме по-добре, и семената са ни купени, стоят в склада, решихме да заложим на тиква, защото с по-мощен корен на жегите по-издържа и затова решихме, че по-малък риска, нали, да стане тотален провал в производството. Цялото семейство работим. Майка ми е с документалната част, четиримата с жена ми и двамата ми сина. И имаме двама работника, които долу-горе 9-10 месеца в годината, нали, да ни кажа 12. Нали, 12 на договор, но реално работата е 10 месеца. С трудови договор, граждански, ползваме работници, когато не трябва кампании, но едногледаме и ни да се справяме. Затова казвам, че едно стопанство, нали, не трябва да бъде повече от 2000 декара. Да не забравят земеделците, че трябва да бъдат и общественици, защото селата загиват. Преди години станах председател на читалище, имаше селски събор, който, нали, виждаш, че замира. И умираш, по падение беше и решихме да го направим с нова визия. Е, къде за 5 година го правим сред гората с нова визия и от втората година е с 3 до 5000 души посетяемост. Което, нали, събора, имаме малка подкрепа от общината, всичко друго от спонсори. От приятели, от спонсори, от земеделци, не само от земеделци, от други фирми. Трябва да се работи и да се покаже на хората доброто. И доброто, запомнете, заразява.